Дами и господа, новите играчи, Калин и Мартин, двата близнака, пълни педераси. Калин се засилва, слага през рамката, удар, чакаме удара и това е гол! 1-0 за Калин педераса. Не, палите оператора! Не! Добре. Оператора и коментатора. За протокола, оператора и един тук до него са живи за сега. Това е педераса, който не може да се кара до един път. Мартин педераса, три знака. Той... Фамилията им е три знака, но както виждате, те не са три знаци, а близнаци. И след малко тъпи като гол. Това е какъв пропуск! Абе, гол! Сега да се излегне тук, той е оператор. Опа! Тая пръчка. Опа, падна ми пръчката. Мартин, идиота! Калин Илиев се засилва. Удари, какъв гол в скобата! Калин педераса за пореден път отбелязва. Време на Мартин педераса. Време е така малко, за да мухне. И Мартин педераса сигурно ще може да го накара. Малко му е заед газа тук с една пръчка. От доста време. Да знаете, момичета, обвързане вече с Габи пръчката. Сега Габриела се засилва. Габриела, давай! Сега удар на Мартин педераса и това е какъв гол в скобата. Ами, кай тук, бе. Сега тук Калин Илиев идва, сменихме коментатора. Сега тук е Ичат коментатора. Калин Илиев, педераса. За топката. И па че ми скриваш тук гледката, бе. Сега Калин Илиев слага тениската на газа, дига си краката, пада си на земята и го млатя с правата лопата. Така Калин Илиев, той се засилва и пропуска, защото не оцели топката, отиде да гони един тук. Така, айде да не казвам. Така, Калин Илиев, удар на Калин Илиев, какъв финт и тогава не оцели вратата, но това са подробности. Ти па замахай, бе, гей! Айде! Пре! Курни! Мартин Илиев, скоби Габито. Няма лошо. Габи пръчката го напада звярно. Вау! Мартин Илиев, удар към вратата. По принцип трябва да се води удар към вратата, но за жалост това не е удар към вратата, удар към тъча. Така. След малко ще се върнем. Отиваме да търсим топката. Кое? Да. И между Габи пръчката. Е така правя. Е така. Без да искам бяхме натиснал, но това няма значение. Габи пръчката напада и брат му. Това е каква изневяра. Мартин Илиев сигурно е засрамен. Калин Илиев засилва се, ама не един друг гей му взе топката и тръгна да тича на някъде. Така, къде отиде за Бога? Ето го. Ей! Мълката! Фали ма за пълката! Айде, бързо! Ами да не ви чакам толкова време, бе. Ичат пак се върна тук, той не ми харесва. Ичат, дами и господа, Калиничов идва, така. Бегай, бе, ей! Ама не ми топката, бе. Сега ще ги тура един хуй на чолото, ще дигне с 40 градуса. Сега Калин Илиев. Габи пръчката. Калин Илиев, удар на Калин Илиев и това е пропуск. Какво спасяване на Мартин Илиев пръчката, Габи? Вау, тази пръчка дали е отпреде или отзад, кой да знае? Сигурно и отпреде и отзаде. Ама някой път е отпреде. Мартин Илиев се засилва.
2. Аз карам да вода. Мартин Илиев и това е удар и гол. Сега това е много напрегнато за Калин Илиев, понеже ако изгуби, губи майка си, баща си, сестра си И ще бъде бавно. и сигурно ще изгуби и Габито. Която пряко е Пинкър. Но за сега Габито е още при него. Кой е коментатора? Не, Калин Илиев напада коментатора! Не, пръчката ми! Не, добре, че имам още част от пръчката. Габи пръчката, дами и господа. Калин Илиев се засилва. Габи му влиза в газа и Калин удра и не оцелва вратата. И сега Мартин Илиев печели, дами и господа. Какво повторение, бе? Отново Кико не иска. Кико пак плаче и иска повторение. Горкото детенце. Кали, не ми показвай този пръст, че ще го завра. Там, дето той ти го завря. Не! Бой между екипа! Дами и господа, това е често случай на бой между екипа. Калин Илиев за топката. Габи още му е там. Удари, какъв пропуск и това е победа за Мартин Илиев. Мартин Илиев страстно отива към Габи. Абе, къде е пропусна тази Габи? Габито! Сега къде ще я навре? Да извърли Габи, бе! Нападат коментатора! Мамка му! Не! Добре, до другия път.